Здравейте хора, ютубъри. Надявам се да ни харесвате и да се абонирате и да ни харесвате клиповете. Така, в този сървър, който съм пратил, това е спауна. Можем да останем, не знам. Това е спауна, ще ви изведем из лайповете, но първо преди да ви изведам, Иванчо, ям дай малко храна, бе. Знам, че ти намятах много храна. Взимай пазулки. Че съм много горе. Къде? Лапай меч малко на спауна. На спауна съм. Той на мен ме лагва, ама аз се снимам. И животните. Що не каза? Ето, дай малко бучета тук. И ако не... Стига. И искам да не харесате. И сега само да ви кажа, че писах в YouTube, че... Чакай малко. Че на Google Chrome можете да гледате и там на другия къв беше той, може да гледате 60 кадра в секунда. До сега гледате само 30 кадра в секунда. Представете 60 кадра в секунда. А на Mozilla Firefox ще можете само 30. Не знам защо. Само на Google Chrome и там къв беше другия. Може да видите, те са 3 серии, колко станаха, не забравих. В един същи ден, 102 ставаме в един същи ден, почваме трета част. И говорим 1 час и 5 и 6 минути. Нали? Като направим 10 епизода, почвам час 2. Аз съм на LARP Drop Party, да ги изведа из ларповете. Видяхте го, не знам какво се прави на този LARP, няма да се представя. Да ти обясня. Аз съм на енчант, отивам на енчант, всеки знае да се енчантват работи. Сега ще отидем да го разгледаме. И сме тук. Ето е в спауна, това дете с енчант тейбъла. Айлар, какъв друг има? Аз не ги знам за... Искам да енчантвам, често левел съм. Поти он има някакъв. Са. Така. Ние сме тримата човек. Може и да дойдат някой да може да изабрава. Тук да купуваш пошенки. Къде бе? Им на LARP Potion, тук пак на спауна. LARP Окей, аз тук си направих често за храна. Пай. Влиза у моята стая за честа за храна. Чуем? Репейн. Не знам това какво ще е. Репейн е пак на спауна, да се репейнваш неща, ако знаете. Значи да възстановяваш. Например, слагаш меча, енчантнат и плюс еди какъв си и името пишете. Той ви дава кой левел и го вземате и той ви напълен и... Да, разбирате. Аз ставам, мога пак да ти звън Discord бар, че сега ще има евент на България. Добре. Айде. Айде, отива на някой път. Това е LARP SMS. Чакайте. Е тук за SMS, да, това пак е на спауна и LARP PvP остана. И така на LARP PvP сме. Да, това е в една постройка до спауна. И пък се бъркам. Не. Бъркам се. И... PvP България също ще играем, но там ми омръзна малко, защото ми огрифаха къщата, пак няма резиденции.
грифаха ми къщата и там има много хакове. Влизат по 100 колко човека и постоянно сървъра е някакъв се лагав. Не играя заради това много, не е много хубав, не е от най-известните. И така, този сървър нещо ми стана. Да, не. И да, бъгна сървъра. Нищо. Ето, оправи се. И така, оставяме си айтемите и ще продължа клипа и не знам какво да правя. Освен да видя кой има. Ето ми го скина. Без брони. Искам да се оставя в общите честове, пък в общия чест рум. Значи, тук сега ще обясня какво. Това ми е честрума, лично моя. Няма не да пара, няма право не да пара. Това ми е, айде да го наречем кухнята. Това да ще ми е кухнята, бар, плод, всичко ще сложа. Това ще ми е гостната, като хол. Това ще ми е малката стая първата, това втората. Това ще ми е банята, тук ще направя туалетна и някъде другаде ще направя две детски, тази въгъла ще продължава и тук те натам ще продължава, две детски ще направя. Да видя кой хай. Не го знам кой е този. Ако не ми говоря он за англичано, бая работи му, така ти е често. Това не е общия честрум, да. Общ честрум, моя стая, негова стая. Личния му честрум, мой личен честрум, там ми кухнята, хола, двете стаи, ще направя две детски стаи. И банята и туалетната. На него не го знам вече как се подрежда, а насам ни изхода и входа, както казва, изхода и в изхода, нещо такова беше казал. Или аз се бъркам. А насам това ще ни е мината. Така тъмно и ще умрам, затова не искам да влизам. Хаковете са забранени, бан е равно на бан. Ако си хакер, значи да банва. Те ма админи, ако те снимат разни такива, тук не го знам какво пак втора мина ли ще правим Иванчо. И тези не знам за какво ги насложил, явно за кръста. Това ще взема. Надявам този да не е хакер, че ще ми намери къщата и ще ми изграда. И вижте защо бъгва честа ми. И клипа ще свърши. Така че ще има после довиждане от мене. И довиждане. Няма да има още, бързакам съм. И Иванчо като му звънне, не знам какво ще правя, нямам CS, още се постара да го направя. Сървъра е пак онзи, в който играхме, да не забравите, дето вече 3 епизода правим. И довиждане от мене, ви не забравяйте да ни харесате и да се абонирате.